доктор, какво е положението на пациента? Той малко е по-добре, да кажем. Да кажем, че има малко... Не помни какво се е случило. Амнезия има. Да кажем, че да. Не помни какво се е случило последния път, така ли? Да. Кои сте вие, бе? Господине, вие сте в болницата, претърпяхте тежко ПТП. В момента сте в болницата и вие малко бяхте в малка делка, но вече се събудихте. Доктор, може го пиваме вече. Чайте малко, че без да искам поскачах. Да, мога го приветвам, знаете едно. Трябва всеки ден да го преглеждам. Значи следващата неделя, нали, трябва да ходя да го видя как му е състоянието, темпо, нали, знаете, да му бия по някоя инжекция, някакви такива неща, така. Но сега той, Густаво, кой е Густаво и кои сте вие? Густаво, към къщи. Може да станеш. Чайте да се дойчиме, ако може да стане. Давай. Защото сега съм в кръв. Господин, вие търпяхте тежко ТПП и затова. Доктор, мисля, че... останал надолу. Доктор, ако има нещо, и се обаждаме. Добре, но да знаете, че трябва да му помогнете доста. Добре, доктор, чао. Чао. Оставал към къщи. Не. Оставал към къщи. Добре, айде. Оставал напред. Само малко трябва да починем. Добре, айде. Оставал напред. Това е към къщата. Да, това е към къщата. Какъв е това там? Това е охраната. Охраната е там. Да, който... Давай. Давай, Густаво. Давай, аз идвам. Давай, Густаво. Кои сте вие, бе? Аз съм, бе, че това кой, бе? Това е Густаво, бе. Густаво? Какво ти се е случило? Ти кой си, бе? Густаво, аз съм, бе. Твоя шеф тука, който глежда твоята къща. Той има амнезия, не помни нищо. Така. Кой ще го правим са? Ще извикам жена. Я извикай Нина, бе. Нина да извикам, бе. Нина. Да. Виж, ела, че има малко проблем. Игвам. Сега излиза. Какво има? Така. То къде го намерихте, бе? Да кажем, че малко катастрофира и го намери в това състояние. Какво е станало с тебе? Густаво, коя си ти? Не ме помниш? Той е амнезия. Какво правим? Не знам, да го заведем в къщата и да го видиме. Добре, хайде, влизайте. Да получи... Тук му е стаята. Ти остани навънка. Остава пред мене. Добре, айде. После му и да ме... Тръгне такова спокойно го става. Каква е тази къща? Това е твоята къща го става. Тук ти е стаята. Ти стои навънка да пазиш. Добре. Остава, това е твоя дом. Така ли? Да, мой някъде да повегна. Тук това е твоя стая. Не си. Само ще затворя. Да отвори. Густаво, какво ще го правим? Не знам. Какво викаме? Да почине, да почива и аз ще го наглеждам. Добре, наглеждай го, пък ние ще го оставим. Густаво, спиш ли? Той е заспал. Гледай го ти, пък ние ще разберем какво се е случило. Добре.